дам думата, значи младежки хора свобода, дам думата на Михайла, ако иска да каже нещо, ако не иска да не казва нищо. Заповядай, Михайла Котева. Благодаря. Добър вечер, здравейте. Пред вас стои младежки хор, който се казва Свобода. Приготвили сме ви програма, която включва произведения, църковно-православна музика и обработки от фолклорни песни. Първо да кажем, че благодарим за възможността да бъдем тук. И смятам, че това е едно подходящо място да изпълним част от нашия репертуар, тъй като е фестивал за кратки форми на изкуство. Формата песни много, много често е една от най-кратките музикални форми, която обаче съдържа изключително много детайл и съответно труд, който всеки един изпълнител полага, за да може резултата да бъде на лице. Пожелаваме ви приятно слушане. И първо ще чуете Господи помилуй, анонимен разпев и Чистия дево, произведение на Свети Нектари Лигински. Чистейшая,
обработка на Николай Калфман. Тренда филчето, калам филчето, до нема мина. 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 Ако масакаш при мен да додиш, то нема мина. Ja će te vodit na novi pazar, to nema mina. Tam će ti kupim srmena, za ja to nema mina. Ti da ja nosiš, ja da te gledam, to nema mina. Ti da ja nosiš, ja da te gledam, to nema mina. Ja da te gledam, pri lekare ti, to nema mina. Ей така,
така, на кривила капачето е така, ба така, на нагоре, на надоле е така, ба така, на нагоре, на надоле е така, ба така, па отиде у селото е така, ба така, па отиде у селото е така, ба така, да се хвана на породу е така, ба така, да се хвана на породу е така, дум, така, така, та, па така, дум. Една година сме заедно и повечето от тях никога не бяха пяли преди да започнем работата си. Така че, както виждате, развиват се много бързо и надявам се ни очакват още много концертни изяви и успехи. Супер! Супер.